Съм Аджо 17. Днешното видео ще знаете, аз съм нещо като, за тези от вас, които знаят, Кралски. Аз съм нещо като втория Кралски. Защото днес аз ще реагирам на песента на Сандев Стела. Не знам дали ще е чак толкова зле. Не, нали няма как да е толкова зле? Дали? Чакайте, че съм гледал нещо. Аре бе. Така. Сега. Ето. Тук слизаме. Някакви пранкове, не я знам какво. Не искам... сега се досещам каква ще бъде. Добре. Чакайте. Ще си го преместя малко. Ето тук. Добре, това беше във всяко нейно видео от началото. Ужас! Ужас. Ама хора, що за песен е това? Кажете ми наистина. Що за песен е това? Що за песен е това? Щастлив си, честно вярваш ли си? И на вратата сега звъниш ми да се върна, абе, воля ли си? Не ме... Започвам да си мисля, че след тази песен може и да не съм жив. Наистина започвам да си мисля, че след тази песен може и да не съм жив. Олеле, майко. Добре, колко време е песента? 3 минути и 8 секунди. Добре. Колкото хората се казали, колкото по-бързо, толкова по-хубаво. Защото нямам търпение да свърши песента и да се почувам. Кой да бега вкъщи, бе, ей? Кой ще бега вкъщи? Ти сама си бегай вкъщи. Защото да нищо не ставаш. Искам да видите облеклото. Облеклото. Ужас. Какво ми има на веждите, бе? Нищо ми няма на веждите, ба! Виж са колко си грозна. Добре, хора, това възможно ли е? Да си има такава песен, каквато да е за деца в интернет. И с тези малките фенчета на Сандев Стела, като влязат на музиква или там, дето да ги гледат, като чуят че има песен, веднага ще отидат и ще слушат невероятната им песен. Да! Ама, брат, то възможно ли е това? Това е плюс 18, хора. Това е плюс 18. Тая песен е плюс 18. Ох, ма. Ужас. Нищо. Хора, още няма по средата на песента и
И вече ма приключва. Какъв е той, бе, брат? Какъв е той, бе? Бах ти смешните очила. Това дали е Сандев, бе? Кой ще плаче, ма, пача такава? Кой ще плаче? Искам това видео да го гледа всеки хейтър на Сандев и Стела. Искам да пишете долу в коментарите. Искам да пишете. И вие Сандев и Стела. Искам да го гледате това. Ужас, ужас, ужас. Малеле. Молята, Господи, спаси ма. Какви хейтери има на този жан, бе, брат? Вие искате да ме убиете ли? Те не знаят как да снимат и не знаят как да пеят. Моля ви, излейте си 4 канала. Добре, възможно ли е деца в интернет да ти слушат песента и да ти се кефят и ти да ги показваш деца на 5, 4, 2, 3, даже може и 7 години, да й показваш задните си части. Това възможно ли е? Аз тая ще я съдя, брат. Тая ще я съдя. Много добро момченце, винаги поздравява. На мен нищо ли ми личи с тебе? Кой ми намигаш, ма? Курва така. Ужас, хубаво, че свърши песента. Още малко, още 8 секунди. Аре бе, свърши. Най-накрая. Какво мисля за тази песен? Мисля, че песента наистина ме приключи. Тяхната песен ме приключи. Приключи ме. Да, приключи ме направо. О, не. Наистина Лилия Спирачкова и Кучето Иван имат сериал. О, не искам да го гледам. Олеле, майко. Олеле. Олеле, матко. Аз след всяка свърша видеото ще си пусна истинска чалга. Това беше от мене. Надявам се да не ви е харесало това клипче. И това е края на моя YouTube канал. Базикам се, ще има още видеа.
И очаквайте още хейтери. Аз бях Анчо 17 и до скоро.